Здравейте и на всички, тук е Шоугомор РПГ с вас и днес ще играем отново, както знаете, на мапове на Minecraft, но този път съм влезнал и в Xbox Live, така че мога да играя с приятели. Ако някой иска да играе на различни мапове с мен, на Skywars, на всякакви, може просто да ми стане приятел във Facebook и казвам се Константин Кръстев и ще може да играем. Приемам всички, ама тук съм, както видите, съм сам. Да вземем всичко. Така. Доста интересно, ако има хора. Хайде бе, факт. Така да я разделяме хубаво, защото сигурност. Накъде е центъра? Не там горе. Тук сме, най-гъвното е, че няма как да се стигне до там. Не, всъщност има. Добре, виждате, ако паднете, умирате. Да. Ето, филми. И тук, ако искате да стартнете, тук се появявам на всички играчи. Тук е за Reset Game, тук е за спаун. Когато искаме да се спаунаме, просто не искаме. Age Player, Stanton, Spirit. Лък. Ако гледате на клиповете на Ангел ProBG, чакайте сега тук. Не сега да го струшим. Само да не падна. Така. Не! Много умряхме, хора. Какво направих? Добре, играта ми се бъгна. Всеки... защо така ми се бъгна играта? Всеки застава от едно дезибелите и се спаунва някъде. Заедно с неговия приятел. Ето го Skywars. Доста интересно ще бъде, ако се присъедини някой. Добре, е тук.
опитам пак да се превърна без да падна. Не! О, добре. Добре. Видяхме мапа. Аз казвам сама Толундра. Не е така. Ето тук се спалваме всички, като играем. Тук като стъпим върху това, почваме. Всеки се спалва на едно място и играем. О, имаме екипче. Да, добре. Тук няма нищо. Доста интересно ще бъде. И това ще бъде всичко от този клип, хора. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, не забравяйте да дойдете в Skywars. Да играем много епично, много забавно. И това ще бъде всичко от днешния клип. Чао!